80, но ще ми е добре за, примерно, за някакви играчи, като не си пра. Като сложи по-голям. При една жиро мога го жертвам без проблем. 9-4 като е. Да. Оле, майко! Световното! Е, не, батко! Хари Кейн 9-5! Сериозно е? Да! Карт от световното! С апгрейда 8-1! О, е, е, мадафака! О, майко! Ти где, де, какво ти играти са? Уха! Prime Gold Players Pack! Супер мазния пак! Да! Бро! Значи стискай палци да има нещо хубаво. 12 предмет, 10 златни, 6 рейера. Е! Е, добре! Добре! Yes, Team of the Season! Браво, бе! Ей! Оле, майко! Ериксен! Ериксен! Та, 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 та! Ериксен! Чао, го видим са колко е. Уха! 143 000! Доста добре. Дано и вътре да има още нещо. Чакай, отварям аз. Испания, ЦБ, Серхио Рамос! Ха-ха! Пак 12-12. Само...
Ми... не. Това може би те да знае, спочай го отвора. Да. Ей, чакай. Ей, икона! Икона! Купа ли икона? Бразилия! Пеле! Не Роналдиньо! 94 Роналдиньо! Марто! Кой е най-бъгавият играч? Бошката! Роналдиньо! Welcome to my club, mate! Роналдиньо! Ба, исках го, бе, брат! Исках Роналдиньо и го имам! 94!